Здравейте от CarsBG 11. Искам да ви напомня, че ние сме единствените, които имаме в наличност толкова много бройки налични Hyundai Palisade. Искам да ви представя един от новите модели, Face след 23-та година. Вече е регистриран и обслужен. Той е само на 38 000 км. Имаме още няколко екземпляра. Както добре знаете, имаме и сервис. Имаме и склад за резервни части, с което напълно може да ви съпортваме и да ви съдействаме при обслужването на тези автомобили. Този специално е на 38 000 км само. Имаме още по-нови автомобили от този модел налични на 7000, на 8000 км, извинявам се, на 23 и на 17 000 км. Практически почти нови автомобили. На цени от този модел имаме 4 налични на място да дойдете, да се убедите в качеството на автомобила, да го тествате, да разгледате всички екстри, няма да ви ги изреждам, доста екстри имат автомобилите. Наличните 4 са с бензинови двигатели, 3800 кубика, 295 конски сили. Само сега, за ваше спокойствие и за перфектно изкарани ваканции и екскурзии, имаме готов регистриран. Ако решите някой от другите, може да регистрираме ние. Имаме пакетни цени, промоционални за лятото. Топ оферта 1000 евро от цената обявената. Или от тази цена ние ще ви направим обслужване, пълно обслужване на двигател, скорости и регистрация в КАТ. Ето да ви представим и другите налични. Никъде другаде няма да видите налични такива палисейди. Това са след 23-та средата. 24-та имаме почти нов. Белия е на 8000 км, сивия е на 17 000 км и кафяв с кафяв салон на 23 000 км. Цени от 41 до 43 000 евро. Практически почти нови автомобили на супер цена. Пак да напомним, имаме сервис, склад за резервни части и може да разчитате на професионално обслужване.